Премахването на две големи дървета на улица 8 октомври в Кърджали създаде напрежение сред живущите тук. Това безобразие коментира жена, живееща в една от къщите. Когато дойдох тук, тези дървета, които виждате, бяха малки, сега са големи, което значи, че са поне 40 години. И тук от години не спира да се сече. Аз не знам какво им пречат тези дървета. Нали знаете, че дърветата спират шума, спират прахоляците, става по-хладничко, където има дървета? Оказва се обаче, че за отстраняването им е подадена молба. Причината пречат на обитателите на новопостроена къща. То това пречи тук? Това пречи? За какво е? Колите не може да влизат? Хората имат гаражна врата тук. Как ще се вкарват колата? Гаража е тук. Другата страна ще стане за магазина колата. Къде ще зарежда? Това са много стари дървета, според вас. Са стари, ние каква вина имаме? Можеш ли да влезеш с това вътре? За други това не е основателна причина. Бутни едно дърво и чакай 40 години. Вече ще сме някъде си по небето и това дърво още няма да е пораснало. Премахването на дърветата се извършва от специализирана фирма. Преди това е направен оглед и е констатирано, че същите могат да бъдат отрязани.